И раз, права, 6. Ще ми става червено горе и се броят секундите. Да, сега са вече записва и после като правиш. Което? Значи, да, вече чакай. Някой нещо иска да направи. Първото си убийство извърших на 9. Убих един акордеон. Беше си предварително замислено хладнокръвно убийство. Имах и съучастник, Тихомира, внучката на съседите. Глухоняма на 10 живееше при баба си, идеалният съучастник. Никога нямаше да ме изпее. Извършихме убийството във вторник след обед към 3. Най-мъртвото време. Родителите са на работа, а старците спят като заклани. Така казват по нашия край, спят като заклани. Това няма общо с престъплението. А кой знае, може и да има. Взех акордеона, покрих го с една стара куртка, да не се вижда, и го отнесох в дъното на двора. Оттатък бараките. После се върнах за големия кухненски нож, оръдието на престъплението. Бяхме изкопали предварително гроб, за да заровим трупа. Защо толкова мразих този акордеон? Защото ме беше срам от него. Защото исках да свиря на пиано. Сънувах пиано. Защото момичето, което харесвах, имаше пиано, май единственото в града. Ние нямахме толкова пари, баща ми подари за рождения ден акордеон. Велтмайстер, най-добрия. Ама аз не съм искал акордеон. После разбрах, че събирал парите цяла година. Било ме е срам. На акордеон свиреха циганите по сватбата, на пиано. На акордеон свиреха червено вино с нощи пиха. Пианото беше за Фюрелизе, за лунната соната. Ама той е като пианото, да е. Същото е, викаше баща ми. Ето ти ги клавишите, само че е по-малко и приносимо. Знаех, че не е същото. Акордеонът е пианото на бедняка. Като не можеш да имаш онова, което искаш, винаги се намира почти същото. Извадих ножа от пазвата си, отметнах корката от акордеона и тогава разбрах какво върша. Акордеоните всъщност са красиви. Червено, слюдесто, люспесто, черното и бялото на клавишите. Приличаше на странно животно. Във всеки случай на нещо живо и дишащо. Разпънах го до край, поех си въздух заедно с него и забих ножа в гърдите му. Помня, че мигновено се дръпнах назад, сякаш очаквах да подскочи и да ме опръска с кръв. Нямаше кръв. Нямаше музика. Само...
Велтмайстер Додекаекос Нефитис. Присъства едно дълбоко, запечато животно. Това всъщност са няколко скачени животни. С древни ламаринени очи и въжена стълба вместо гръбнак. Ръцете им се ключове, главата им е език, стъпалата с людести, кожата люспест. Поглъщат си лицата непрестанно. Това всъщност е движението на Луната и Слънцето, кръговрата на съня и деня, като часовник с удължен махал. Следобедното лице най-мъртвото време. Това животно аз не съм го искал. Но то направлява хармонията на планетите с въжета, упругост, вятър и крясъци, за да звучи красиво, за да бъде Вселената акордеон, за да може тя да диша правилно и да бъде всичко удободвижимо. Затова го наричат Велтмайстер и се страхуват от тях. Ентроморф. В най-мъртвото време оставям дърварите, тези велтмайстери на скръпта, да забиват брадви в кожата. Така. Точно така. Върху бърдатите възглави. Мух. Замазан. Вар. По тези места не стигам, освен чрез пропадане. Скоростта пълни устата с скал, устата с гняв. Косата гнездо на отдавна изчезнали видове птици. И аз не съм искал да ми никнат стебла, да бъда нещо слюзесто, люспесто, докато дебелата кора не зазида в тихото. После идват велтмайстерите да засвирят своите скръбни елегии. На 6 години и половина, малко преди да започне първи клас, дългогодишният план на сестра ми проработи. До тогава тя минаваше за тихо, злоядо, странно дете, което ни играе с играчки, а с едно дървено четирикрако столче. Не, всъщност играеше понякога и с кукли. Нареждаше ги в полукръг пред себе си, вземаше столчето, повдигаше го с краката напред и се премяташе през рамо облегалката му, като си пъхаше ръката ето така. Когато изтощеше напълно куклите, с людестите очички на сестра ми проблясваше нещо като малка светкавица. Тогава тя изостяваше техния полукръг и слизаше в кухнята при майка, без да сваля столчето. Там нещо се подмазваше на майка, но тя, понеже е жена с бистър ум, ни обърна внимание. Татко обаче се поддаде. Още повече, че музикалната от детската градина му казала, че милото дете, откакто го помни, все с този стол играе, пък да вземем най-накрая да му купим акордеонче. Столът бе заменен от малко червено 12-басово акордеонче. Сестра ми го огледа доста намусена и пребра подаръка обратно в куфара му. Аз не съм искала това, беше нейното обяснение.
Пак се преметна столчето, помълча и попита: а колко струват големите? Много, отвърнахме вкупом. Баща ми поясни, че видял 60 басо за 2000 лева, което се изтълкува като поддаване на манипулацията. Затова майка ми се намеси с заповедта. Изключено. Хвърлихме на вятъра 450 лева за този, а сега пък 2000 лева за друг. И пак ще е същата история. Тогава ми дайте 50 стотинки. През сълзи каза сестра ми и помоли жално. И някой пълнолетен да дойде с мен. Аз бях малолетна. Баба беше дълголетна. Майка беше с бистър ум. Затова отиде татко. Трудно е да се повярва на това, което се е случило после. А то се случило долу-горе следното. Сестра ми хванала за ръка татко и отишли в центъра на близкия град. Там пред една масичка стоеше циганка, която продаваше картонени билетчета с надпис «Шанс», както и всякакви лотарийни билети. Срещу 50 стотинки си купуваш билетче, шанс и с монети скриваш черното квадратче. Сигурно се сещате за тия билетчета. Под което обикновено се крие надпис «Не печелиш, опитай пак». Сестра ми си избрала билетче от купчинката на циганката, стиснала очи, концентрирала се и започнала да изтрива черния квадрат. Спечелила, но само 50 стотинки. Тя не ги взела, а поискала второ билетче вместо тях. Отново стиснала очи, концентрирала се и взела да изтрива квадрата. Баща ми се е изпотил, като гледал целият този театър. И за малко да реши, че той никакъв баща не може да бъде. Циганката също се е изпотила и решила, че не може повече така да се играе с надеждата на хората. Никой не искал да гледа какво се показва под квадрата. Първа погледнала циганката и казала: този билет нищо не печели, дай ми го да го хвърля. Втори погледнал татко и успял да види, че циганката иска да подмини нашия билет. Хванал и ръката, измъкнал билета и видял, че пише на него: печелите 2000 лева. Честито! Сестра ми погледнала трета и взела да брои нулите след двойката, като попитала: 2000 с 3 нули ли? С 3, обясни баща ми. И я повел към посочения на билета адрес, за да вземат парите. Същия ден, в най-мъртвото време, след обед, купили 60 басов велтмайстър. Купили нотна тетрадка, успяли да намерят учителка в едно читалище и дори сестра ми успяла да вземе първия си урок. Върнаха се с последния автобус за село. Ние се учудихме как толкова пък са се случили тия неща, но всъщност по принцип така се случваха нещата в нашата къща. Учудихме се само когато сестра ми каза: вържете ме. Трябвало да вържим акордеона за нея, като стегнем с въже през рамките за гърба й. Така се правило, когато детето е малко и има опасност от голямата тежест да изкриви гръбнака му. Че ти връзване имаш ли? Констатира майка ми. В отговор кракът на сестра ми, сима няма 35 номер обувка, започна да тактува. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сега, понеже на нас четиримата много не се иска да бъдем като акордеони, решихме да направим един канон върху 4 ключови думи, които вие вече чухте. Велтмайстър, най-мъртвото време, след обед, люспесто,
слюдесто. Аз не съм искала. Ще го направим без микрофони, затова моля да сте много тихи. От майсторите на скръпта пристигат Светът е едно дълбоко запечато животно. гърби с слюдеста гърбица. Няма да го забравя. Скачени животни. Предварително аз не съм зърна. го искала. Тихо и странно. Чаквах, поглъщам си и само Ядете. да ме опръска с кръв. Той е уморителен, каква е легия в тази шия. Кукли. Слюдец, Нарежда ги. люспес, Полукръв. някромен, Шампиони на скръпта. Ха-ха-ха. Не печелиш, убити и Това пак. е скръп, ти казвам. наречете време самоубийство, Белтмайстър, това речете го желая, Белтмайстър. А старците спят като заклани. Въжето на трясъци и вятър. Това животно аз не съм го искал. Няма да го правя. Защото беше само от мен. Бяхме изкопали предварително пробва. Вятър и трясъци. Тише, за да заровим какво. Велтмайстер. Вържете му. Вятър, Велт литератур. Това всички го наричат. Велт скръп. Велтмайстер. Аз бях Велт литератур. Най-добрият. Връзване има ли? В глави, И ги е страх. теоретично замазан. 2 на 2, на 2. Странно живот. Агресивното въображение се намира, като тръгнеш по малката кибритопродавачка. Подминаваш дворът на училището и дворът на ту болница. След паметника на жълтата гостенка и преди танцуващата негърка. Между кървавата кърпичка на едната и кървавата кърпичка на другата. Агресивното въображение се намира точно между тези две перверзии. Направена от сняг. Вместо табела има цветя по стъклото. Ще го открия рано днес или утре късно. Тъй както откривам синени по тялото си. Тъй както откривам синени по тялото си, направени от постоянно блъскане в несъществуващи витрини. Идва ми да се пошегувам с пуснатия телевизор вътре. Добре карате, господин професоре, в тестето от карета. Добре, дядо Попе, в твоята епархия. Но вместо това изгрохтях, затворих очи, а там свинските ни глави висяха от ръба на щанда в един магазин от края на годината.
Става дума за една стая. И е моята баба. Детството на Армения. Моята тънка черна баба изпълзя, усмихната зад шкафа. И на стената от червени тухли морска карта окачи. И каза: от дядо си лолата да запалиш и веригите на крака си да увиеш. Аз чорапи ще ти изплета от корабни платна и очила ще ти огъна от стари телескопи. Бабо, очите ми са сложни, очите ми са дълги, в тухлите ловичкам от дете и молевите там си буча, листчета си крия. Затвори шкаф, да не тегли стаята надолу. И баба си изпратих по дъските. Обръщам се. От картата морето ми изтича. По тухлите ми капе. Черното море, по моята стена. Тъмно морето, капе. По стената само вадички и зъбери. И някаква предашена мазилка. Морето всичкото ми детство ще залее. Залее, залее и заля. Всички моливи изгниха, а листата като саловете се мотат, всеки с някаква история, скована от съгласни. Тъй в Армения бабите, внуците израстват. Носят им първо карти и после сол дълбоководна. Солта е за очите, за да виждат. Ела, Йоханес! И морето ми е до колене. Качил съм се на гърба на баба си. Очите й са сложни, очите й са дълги, ръцете стари телескопи. Излизаме от стаята полека, а на вратата восъчна табела. Домът е стара баба. И аз имам едно бабушко. Няма кино. Тя не скучае никога, казвам ти. Къщата с 8 врати е проветриво, тихо и слънчево. Мирише на липа и неми филми. И когато всичко е свършено и няма какво да се прави повече, тя си поляга и започва да мисли. Мислите й са прозрачни, и сънищата, и думите й. Вратите са екрани, върху които 8 филма едновременно текат. И тя във всеки има роля. Отдавна се каня да се отбия, да видя какви ги е намислила. Радка реже риба, режи Радо, на реката. Че пак те режи. Малки рибени парчета. Рада госпожина, Радка пиратка. Вечерей, Радо.
разпускане на любовните армии. Тя запали цигара по онен начин, по който разбираш, че всичко е вече решено, и каза край. Усещам се като армия в мирно временно положение. Маневри по запуснати ниви, безплодни учения, все по-далеч от оживени места, листа, съчки, кал, задни дворове. Като пушач сред отказващи пушенето, като любовник сред отказали любовта. О, ти го мислиш отдавна, каза. Звучи като стихотворение. За мен е оставен финала. Ето, аз съм леко ранен, много леко ранен и неловко кървящ в мирновременно положение. Успях да се спъна на равното, като се изтрих папката with a bear vodka. И от една дума, и от едно мълчание, никога няма да бъде същото. А винаги ще се намери някой да попита за смисъл. Какво става с изпитите? Намери ли си работа? С мъжете какво става? Аз се усмихвам глупаво, понеже знам, че нищо не става. Нищо не става. Нищо не става. Нищо не става! Казвам. После плюя на петите си и нагазвам в локвата. С двата крака. Нещата стават все по-лежерни, отпуснете се. Андро от Ямбол си спири към един подировете. По-нататък мечката, циганина и циганката са легнали върху тревата на парка на свободата ли, на Борисовата градина ли, все едно е за мечката, циганина и циганката. Важно е, че април, тревата покарала, и са разплали на вестник хляб, варено яйце и сирене. Когато обяда свърши, циганина прочита вестника, сува с задна дата и тримата лягат доволни. Април. Към 3:30. Много добър часовникар. Вече е развинтил разбитий, навил ге наново. Ще има опасение, че някой друг се е играл преди него и е огъвал неправилно. Стрелките в тялото й. Едно въртене на часовник с 24 пола. Подмладява тя.
В ударния час ще съвпадне времето. Капакът ще отскочи. Но какво има да се слага в куфара, освен запълване и пълнене? А спрялото лъже така. Ето сега ще постелим бъдеще, все едно са опънати чаршафи, съблечени дрехи, в които да се прибираш пипнешком, като картица, като подземен гарван, като оголен левиатан. Всички случайни лъжи са решени още в детството. Затова не са случайни тия съвпадения. Еднакво отброяваме отстоянието на края спрямо началото. Еднакво сверени са и повредите. Не са случайни. Не са случайни. Като принасени съкровища, заровени дълбоко в нас. нас, Сновите до скъсвани пружини, влюбени едно в друго. Сбръчкани куфари. Свличат се обложките, стигнат ли до моите ръце. И вече няма помен от заглавия и автори, от красивите им облекла. И какво ли е това ми четене? Вписване изот повърхността. Да изтържа празното. Тя е моя, аз съм нейна и залепнала от тая дейност. Кой дълбая? Кой почуква? Няма вътре де да влезнеш. Страници се дъвчат бавно и мастилото продрасква по езика. Кой поемаш? Искаш да сме само твои? Буквите да се загнездят, вътре в теб да мътят тишина, за да стане? Кой да стане? Гърлото на гъвка, на бобина, взрив, снаряд, да гръм, да гръм. Но не. Копия, изправени и безучастни, по стелажи, по сейфове, по собствени хранилища. Този опит за разправа среща хладно, твърде хладно.
Това беше Хачатурян. Веселка, Андрония и Селина. А това Веселка каза, че се нарича Остинанто. И така. Сутрин е на юго-исток. А сутрин имаше много ананас. Имаше орехи в сочните ябълки. Канела в грееното вино. И дълги листа тютюн в нашия чай, лешници и лек анасон. На обяд торонджавия мед от портокалите се стичаше в сочни смокини, а ние пушехме сандалово дърво с капки гъсто борово мляко. На свечеряване слагахме червени грейпфрути в кани с горещ карамел и лягахме край тези дълги зелени лимони на нощта. Пиехме от тях дълги глътки ягодова сметана с цариградски бадеми и сочен тишпиштил. А след уханието на лененото семе и едрите маслини, тези големи нощни стафиди се топяха в устите ни, като арменско бяло сладко, точно преди да съмне джинджифил. За русите жени на брюнетка. Започвам с русите жени. В тях има лекота, в тях има празненство, подобно Чели Пастернак, подобно Бърнс, подобно свещ и пламък жълт, подобно житено поле, подобно ръж, и аз спасител там, и аз жертвар на русите жени. Описвам ги по памет, в тях има сантимент, в тях има цветни филми, има шлагер, Червилов повече и Бемка, в тях има ах, дошло естествено, в тях има естество, в тях има мир, сълзите им са леки стеарин, сълзите им са Yellow Submarine, Yellow Submarine. Сълзите им не вярват на русите жени. Топя на
вратата. Мастилено, изтъргани, печатни коли. Бук до бук. Всички от острова в тази малка стая се събраха. Книжарница или съновница. Книгите не се четат, а се сънуват и струва скъпо. Много скъпо да влезнеш и приседнеш, брат, сестра, на всички мъртви. Ето ги, при мене са целите творби, на целите творци, от най-дълбока древност до сега. Чети или пък спи, сънувай ги. Ръкописите не се изгубват в ръкавите на времето за истински архивариус. Мошениците ги продават с лимит, ограничен е достъпът при Google. Търгашете с фрагменти, откъси, огриски от трапезата на ситите, за да гадаеш по отломките. Какво би било, например, и ако тук струва скъпо, много скъпо да сънуваш Сафо, Калин, Путин, от край до край. 90 пиеси от Есхил, над 120 от Софокъл, 92 от Еврипид. Ето ти, за загрявка или за рибявка върху комедията на Аристотел. Но как ще ми платиш, въжи играчо, защото който влезне тук, заправя.
Галя извръщава акордеончето. Тук през ноември е черно бране. Невъзмутими са, чакат. Нищо не искат. Не се оплакват. Оплакват ни. Реят се бавно и тежко на кръстове. Да се прекръстим, преди да са ни прекръстили. Прекалено са лъскави. Оперение, оперетно. И скръпта има кич, реквизит или друга естетика. Все повече идат и всеки ноември. Брани с фракове, брани с фаготи, брани за реквиеми, като изпуснати ноти, атонални понякога, поограбили Шомберг, брани като авари пред орлите на тази империя. Идат гробни и строги, и суетни, и черни. Всяка империя има своя ноември. Все по-мъничко Моцарт, все по-мъничко Моцарт, все повече Савиери. А крадлата има страх от кучета. Как ще влезе без да я усетят, без да издадат на стопаните, без уния пък направо да превъртят? Превърта ключа, като обръща тялото си от към липсващите ръта. Тая врата. Тихо скърца. Толкова тихо. Вътре се ходи на пръсти. Ние я усетиха. Ние я ухапаха. Нито лаяха на срички. Тъй грамотно е наказана в своя взлом. В тази къща да бъде невидима. В принцип, аз отговарям за партитурите и вече пъти забравих. Петър Берон. Влиза и излиза. Това е излизането. Излизане килера.
Излизане на славянското от кабинета. От спалнята излиза. От кухнята дори. Като музей остава единствено килера. Но той в домакинството не се бои. Щом доктор Петър Берон затвори входната врата и зад 3 стъпала дебели по дъските, по кръста му пролази стара самота и в костите легна тайката на дните. Тялото му бе славянски шкаф, но бабата на шкаф е австрийска. И внезапно той разбра това, че всяко свое дело е чуждинско. И няма излъз за славянското навън, нито дружба вътре зад стените. Уютен дом, но един и същи сън виси злокобно нощем по градите. Сънува си Берон как собствено дете отглежда, как успява на език да го възпита. То пораства, започва да превежда и всичките съгласни иска да опита. Естествено. Накрая губи своя лик. И това е толкова често, детско и банално, че Берон се буди точно в този тъжен, скучен миг и разбира, че излишно е спестявал. Ето, всичко свое ще изхарчи. Попилява дълъг труд, събиран в купчини. Теглото намалява, духчите влачи и престава да познава своите роднини. Заключва машинално входната врата. Тътри се като последен бабин скрин, в него има само вещи, думи и земя и в килера ще се скрие невредим. Обаче, килерът, това е зимнината, уроките и неравноделния ни градовет. В него няма никакво течение, тъмно е и има непотребен ред. Беронов комплекс. Никак икономът, който толкова често убиваше Берон, броеше му парите, харчеше децата му, не би удушил Берон, както ти, като по карта изрисува онази смърт. Възпита онзи кошмар като бобокварче. Тук тялото му се скри в килера и бавно свърши. И сега, нека да намерим къде Берон се крие от пръчките, къде Берон се е наказвал, когато пак са го изпреварили. Пак изпревариха Берон. Пак изпревариха Берон. Ще ми трябва нещо австро-унгарско, виенско, дунавско, много възвишено. Нещо да всички цигани да свират на шапка. Вин Зюпанхо. Гащеризоните им оранжеви.
мустаците рижи. Товарят пощенския вагон едри и грамогласни. Карат се и се смеят. Бил си велики курац, бре, Йоване! Живи ми се, бре, шефе, еби ga. Така би говорил Уитман на сръбски тихата синя Австрия. Сега, специално за тази вечер, Мария Калинова преведе едно стихотворение от английски, което е такава детска залагалка, популярна в Англия някъде края на 19 век, началото на 20. И тя не само спази ритъма, римите, но и смисъла. Никога нищо не ще се промени. Щом винаги майките са имали бащи. Щом времето тече и нищо не остава, всичко винаги все ще продължава. Нищо никога не ще се промени. Щом ражда се насилие в мъжките очи и няма да настъпи изключеното трето, щом старци предстоят в душата на детето. Нищо никога не ще се промени, щом може страхът живота да спаси, щом вярата е знаме, с което се убива и винаги последна надеждата умира. Нищо никога не ще се промени и същото прозира в разноликите черти, в природни закони и сърдечни правила и под новите ни дрехи старите тела. Нищо никога не ще се промени, щом кръгла е земята от всичките страни и щом се върти в непрекъснат кръговрат, всички пътища водят назад. Всичко винаги все ще продължава, щом двата пола непрестанно се повтарят. И пак се завръщат циферблатните стрелки и никога нищо така не ще се промени. Мария. И срещу този превод друго. Малко. Като кама мъчек и скофарите зябли се прикритва главчета черна. Жълтища остриеща гола. С въпроскани църкви ида, като гафаше людски домеща аз. Пустотията в джаба на Бога. Пъмче съвет, ушевиен листак, отлобит ли и връзка, сичи. Кво ще ти дам рогощице ли, бе? Кво ще ти дам рогощице ли, бе? Леко се надзорка от зойните тяйство. В костилка от кесните фъргам, тут кафериан и тиква биперна. Турунджава огорило зеносва, слънчозъри върлина и сляза в глина земята. И се втренчам без тит. Ейме, треплив буцинатор, сихтибар пиетет и толум. Изпук от нощта става мравче. Втърбуха мечок, сокола в баран, повтарям. Втърбуха мечок, сокола в баран и ние и аз като крава свещена любов. Едно танго специално за рожденничката Майя.
Следобедните часове дебелата леличка от детската заплашваше да залепи слепило устните ни. Ако не спим по обед, а приказваме в креватчета. Аз съм с чайниче върху пижамата, възглавката, гардеробчето и всичките ми други принадлежности. Страхувам се наистина. Представям си как хелмито с кафявото си вещество ме лепне и запушва. Гласът умира, засяда вътре, расте без израз този тумор на заглъхване. Дебелата леличка ще го направи, знам си. Не би е спряло нищо. Скривахме се от нея с момчетата, сваляхме капаците на чайничетата, потичаше водата от чучура и дълго разсъждавахме върху илюзорното различие между половете. Твърде убедена, че ще се оправи всичко, само да порасна. Сега Веселка Бах. Йохан Себастиан.
виолинистите помолиха да се концентрират, защото те ще дишат. Колкото и да се концентрирате. Ущърб. Дишането е хронична кашлица. Притежавам дълбоко в себе си шпаньолско старо кашляне. То се скрило в някакъв скован килер и ме гледа втренчено. През стъклото на дебелия зелен вулкан. Стреснато гледа изпод капачката. Тъмно и упористо. Като застояла бабешка земина, подпряна със сечива. С времето тя се натрупва, събира се, утаява и оттечна се сгъстява. Избягвам да я гледам в очите, защото виждам себе си. Себе си кашлица. Колкото повече езици говоря, толкова повече кашлям. И падат трески от лицето ми, съчки от пръстите и дъски от гърба. Остарявам на части и грабав, разкалван. А тя просто ме наблюдава и очаква. Мое скрито домашно животно. Само обмяната е малко неловка, гълта си се изхожда буркана, ококорената кашлица полека наедрява и название придобива, придобива името на моя най-близък човек. Защото всеки е старата кашлица на някой друг, а ти си ущърб. Това е последният текст, след което ще чуем гласа на Роми. Задръжте аплодисментите си и ги употребете след Роми. И това ще бъде край. Текстът е Кахъра. Днес, утре, тези дни ще седиш в хладната стая. Ще бъде късен следобед, октомври. И ще си пуснеш филмите, в които си мечтаял да правиш, направени от друг. Ще прочетеш дума по дума книгата, която си щял да пишеш. Вече написан. Ще станеш приятел с мъжете на всички жени, които някога си сънувал. Един ден ще се случи. Късен октомври, следобед, додето подреждаш корекцията си от картички, които не си получил.
Тончева и Веселина Калинова. Мария Калинова, Камелия Спасова, ВБВ. И гост точката Георги Господинов.